ciało bezmiłosnie te Richardson, no samo 600 za niego. Андерсън стартира с петица. Трицифрен резултат, не е кой знае какво, но направи ръка с троен сектор, доста... Това бяха само 4 точки за Ричардсън. Чиста единичка, троена единичка и рикошет, което извади в третата му стрела от мишената. Продължава с единиците Ричардсън. 41 тук с 9 стрели Ричардсън успя да изчисти 105 точки. Можем да ги броим за 8, не за 9, защото една от тях падна, но без значение, след 9 хвърлени стрели по регламент е изчистил 105. Вижте какво прави Джеймс Ричардсън, това е 7 на четвъртата му ръка. Притеснение ли се забелязва, не зная, но Ричардсън все едно не е на себе си.